интернет и знаете какво става въпрос или не. Ако не се занимавате с програмиране, да се намирате в България, това е така околността много голяма, да кажем 10 км, трябва да знаете какво е интернет. Така че ако го познавате, поправете тази грешка. Така сериозно, Стефан е човек с страшно много опит в програмирането, страшно западане в това, което прави. Много държи на добрите практики, на качествения код и има много опит и от него може да ще е страшно. Така че ще ви оставя той да ви вкара магическия свят на тестването. И преди това само да допълня едно нещо. Ако има едно такова правило, което всички, пред които Стефан и някой друг от нашата дружинка говори, ако на някой му звънне телефона, дължи една пира на лектори, на всичките лектори. Ние сме тук колко 7-8 човека, значи едно предземяване ще струва 7-8 пири. Имайте го предвид. И така, Стефан Кънев. Както всички ми, аз съм Стефан и нещо ви говоря за тестове. Аз съм супер много обичам тестовете, толкова много ги обичам, че когато трябва да ми звънна и ми кажа, че най конференция във Варна да говори за тестове, аз казах, плахле. Но ако трябва да съм сериозен, занимавам се с тези две девелопмент, смисъл на именно тестове поне от 7-8 години. Само от първия си работа не почна да пиша. И някак съм ги понаучил и ще ги разбирам. Но преди да пазя този интересен свят, искам да ви кажа малко повече за себе си. Нещо много важно за мен. Това е, че винаги изляза да говоря пред хора ме е страх. Един стейдж, всеки. И имам нужда да разчупя леда по някакъв начин. Създал съм си една такава година, в която всеки път започвам с нещо малко по-дълго, малко по-забавно, така че се отпусна и да мога да говоря свободно. Но днес няма време, затова ще мина пред всичко това много бързо. Ето ви числото пи много голямо, точно това винаги за богатството от фенерите. Ето ви малко краски код, той ми каза да изглежда много умен и съответно да ми вярвате. Ето ви сладко код. Това винаги е много добро. Ето ви човек с физическа болка. Това винаги е приятно се види и моето любимо нещо за разчупване на леда хора с мустаци. Толкова много обичам снимки на хора с мустаци, ще ви покажа няколко, ето една на Васил. Ето една на Радо. И ето една на мен. Може би, че на мен ми спият най-добре. И споменах да си в него има така работа се закачва онлайн и офлайн и прочие. Главно, защото съм един вечен конфликт, трябва да понеже той система администратор, аз съм политист. И както знаете, се възикаме редовно. Затова искам да ви покажа едно сравнение. Ако видите тази снимка, това е Васил, това съм аз. Също така сме на сватба. Първият импулс е бахти родния тип и като не случайно нищо се ориентирал към мене. Добре, сега се опитам да бъда малко по-сериозен. Предната ми презентация беше много емоционална, с много идеи, без нищо конкретно. Този път съм решил да направя възможно най-сухата презентация, която някой да мога да забравя. Ще се опитам да хвърля само сухи факти към вас. Целта ми нещо бъде да видите голяма картинка на това, какво са тестовете и какво е тест-дривен програма. Но може да виждате размаза, може да виждате дупки в нея, няма да успея да направя пълно подробно изложение за този материал в рамките на 30 минути. Няма успея да направи в рамките на един сантитрален минут от него. Това ще се опитам да ви покажа нещата отгоре. И може би ще останат някакви купи, може би ще останат някакви неясни работи, може би ще останат въпроси. Но въпреки това ще се опитам да ви покажа цялостно, да я виждате някакви. И това ще да ви покажа някакви привидно несвързани неща. Няма да има някакво изложение, просто ще има едно нещо, друго нещо, трето нещо, пето нещо. И евентуално може би най-накрая ще успеете да закупите някакви. Това ми е план. Първо ще ви кажа защо пишем тестове, защото това е задължително, после ще ви кажа как се научите да пишете тестове. След това ще говоря за дихотомия, когато се имат интегрейшн тестове. След това ще ви покажа какво са модулите, това е интересно. След това ще ви говоря за тези двимата девелопмент и най-накрая ще обърна внимание на някакви честни проблеми с писане на тестове. Защо пишем тестове?
Има много причини, най-важната е, че тестовете правят промяната на софтуера по-лесно. А промяната е много от най-опасни неща за какъвто и да е софтуер. Второто е човешката глупост. Човешката глупост е по-опасна, но промяната също много пречи. Има така много стара графика, ползвате waterfall методология, колко скъпа е една промяна. В началото, докато ще се събират изискванията, промяната е ефтина, ще не се никакъв код. Обаче, почте да вървите насам по waterfall, в анализа става малко по-скъпо, защото ако сте дизайнер нещо трябва да правите промяна, аз си имате дизайнер. Ако вече сте да пишете код, промяната ще е още по-скъпо, защото ще получва промяната на кода. Ако стигнете вече до какъв quality assurance, промяната е много скъпа и вече това софтуер е допълнително още по-скъпо. Имаше една друга така техника, че всяка следваща фаза промяната се увеличава по 10. Казвам, тестинг няма предвид писане на юнит тест, имам предвид quality assurance. Сега, един ще има да не ползвате waterfall софтуер, очевидно. Но тестовете помагат графиката от нещо такова да се превърне в нещо такова. Тестовете не са единствено нещо, което ще ни направят промяната ефтина, но те са много съществени. Те и да няма. Първото е сейфтене, това очевидно. Ако имате правите промяна, ако нямате тестове, трябва много да си цъкате целият софтуер, който, както знаете, първо няма време и после се правят грешки. Само ще правите много промени. Ако имате автоматизирани тестове, те ще успеят да открият голям набор грешки, които са допуснали да правите промяната. Това е много ценно. Така сте много по-склонни да направите промяната и не вие страх. Друго, документация. Тестовете представляват някаква форма на документация на кода. Там може да видите как кода се използва и как се очаква неговия код. Когато аз седна и пишете вашите тестове, могат да стигне някакви способи мисли, когато сте писали кода. Те ми дадат тестове, ще ми дадат повече информация, колкото самия код. Който ще ми покаже как сте решили проблема. Дадат ви дефекти при грешка. Ако направите някаква грешка, когато ще чупи голяма част от системата, най-вероятно ще има някакви тестове, които много точно хващат да е била грешка. Ако ги видите, тя ще успеете по-бързо да откриете грешката, отколкото ако нямате тестове. Също така ви пазите бързо, защото всеки път, когато вкарвате някакъв бъг в системата, някакъв бъг и вие пишете тест при го фиксите и вече този бъг трудно влиза отново в системата. От всичките неща поддръжката много се улеснява. Имате ли тестове и проект е много по-лесно да поддръжкате. Ето такива неща, които Радо ви каза малко по-рано, как се прави рефакторинг, много само стават без тестове. Понеже ако имате тестове, правите промяна, пускате тестове, работи, правите друга промяна, пускате тестове, работи, правите трета промяна, не става, да реши. Докато трябва да правите това нещо без тестове, правите промяна, може и да работи. Правите друга промяна и той се ощяща, да кажете два пъти повече време да проверите, отколкото промяната. Като има един дисклеймер. И това е, че въпреки че ви обещавам, че тестовете ще ви спасят живота и ще ги направят много по-щастливи. Ако тестовете са лошо написани, те ще му направят системата много по-трудна за поддръжка. Това са някои от проблемите, за които ще говоря накрая. Но го имайте предвид. Следното нещо. Как да се научим да пишем тестове? И сега ще звучи арогантно, но колко вас са програмисти? Колко вас пише тестове? Добре. Това, което искам да кажа, че вече трябва да се научим да пишете тестове. Въртя се една статия в интернет преди известно време, която сумаризацията ѝ беше, ако не пишете тестове, трябва да се донаучите да програмирате. В 2012 вече не всички пише тестове, но тестовете дори не са нещо, което не нужно да доближдава, че трябва да правим. Това са нещо, което е индустриален стандарт. Особено в Ruby community, например, ако вашия open source проект няма тестове, никой няма да ползва. Едно 95% от нещата, които стават в описвате, има тестове. Това не е само в Java, е близко, всичките нови езици ще пише тестове. Постоянно не случайно се появи от тази техника. Не мога да се свържи с нещо конкретно, искам да ви го кажа. Тази ведер, който ми казва, че намира това, че не пише тестове за притеснително. Просто си представете как вие ставате при него и казвате, аз не пише тестове, както беше направил и това адмирален. Той започва да ви пиши със сила. Малко по-сериозно, навлизането в този свят въобще не е лесно. И това, че не е лесно, отнема време. Има адски много грешки, които може да направите. И ако и някой да ви покаже, и не сте много внимателни, ще ги направите. Аз поне почнах
Казах ви, че на първи си работен ден написах юнит тест, но това до някъде лъжа, защото сега ще няма точка, това не беше юнит тест. Дори не беше автоматизиран тест, беше някаква глупост. Така че грешки се правят лесно. И от няколко причините се правят лесно грешки, че терминологията е много бързо. Ако вземем някакво понятие като acceptance тест, integration тест, test-driven development и вземете 10 човека, които пишат тестове, те вероятно ще тълкуват тия по някакъв различен начин. Понеже няма една унифицирана терминология, което прави след още по-забавно. И нещо, което искам да кажа е, че учики се да пишете тестове, трябва да не забравят, че тестовете също са такова. С тях виждате същите правила, които виждате за кода, който пишете. Си пишете очи, за да попречете им код, който си поддържа ежедневно. Си пишете и тия тестове. Не искате да гледате на тестовете като нещо second hand, което ще правите по между другото. Нали, глупаво е да инвестирате супер много време в четене книжки като Code, Complete, Programmatic Programmer, Refactoring, за да разберете как се пише добър код. И да не обърнете време за това как се пише добър текст. Колкото значи какво да се научите, трябва да правите три неща. Това звучи много тривиално, но искам да се замислите на него. Това са първо да практикувате писане на тестове, след това да разсъждавате на това, което сте написали как е минало и най-накрая да четете, много четете, книги или по-просто. Значи първото е екшен, сядате да пишете тест. Нямате абсолютно никакъв шанс да се научите да пишете тестове, без да пробвате да пишете тестове. Това е очевидно. Просто трябва да си пробвате. И трябва да си пробвате колкото се може повече. Не е между другото, не е сега след работата, ако имате нещо, което не може да учите тест, пробвате да се учите тест. Друго, което е важно обаче, че независимо от резултата, седнете и помислите какво се случи. Написах някакъв тест, защо го написах така, може да написах по друг начин. Свърши ми работа, не ми свърши работа, стана ли добре, не стана ли добре, защото не е една рецепта, която може да следвате на 100%. Има много случаи, които трябва да адаптирате това как се пише тест към кода, с който го пишете. И най-вече, освен че трябва много да разсъждавате, трябва да ги четете. Трябва много да четете блог-постове за това как се пише тестове, книги за това как се пише тестове. Защото до каквито изводи стигнете, има хора, които са мислили това преди нас, те стигнали до други. И добре се формулират. И по-важното е, че ако тръгнете направо да четете, няма да разберете какво имате преди. Защото наистина много голяма лоша материя. И трите неща трябва да се правят постоянно. Сега, говорих се за четене, ще ви поруча някакви и накрая на тази презентация. Ще продължа нататък. Искам да ви разкажа за юнит тестове и интегрейшн тестове. Предполагам, че тези от вас, които не са писали тестове, все някаква са виждали тестове. Но някой, който програмист не е виждал никога юнит тестове в живота си. Много се радвам, че се дава въпрос така, понеже дори да има няма си признае. Затова ще допусна, че сте виждали юнит тестове и поемате бейго идея колко се продава и ще вляза малко по-много. Искам да ви кажа за едно понятие, което се нарича System Under Test. Това е, ако имате един тест, неговия System Under Test е тази част от кода, която този тест упражнява. Ако имате тест, който тества юзера, или да работят хората, System Under Test му е юзер. Ако имате тест, който се регистрира на сайта ви, System Under Test му е целият модул от сайта, който се крие за регистрация. Поне System Under Test е малко дълго, необично да съм български английски говор, ще му направо суд. Това не е правилно, но е лесно. Всеки път пишете тест, трябва да имате ясен суд. И това много помага да категоризирам тестовете. На базата на това какъв суд имаме, мога да разделим тестовете на два вида. Има и тестове и интеграционни тестове. Това е различно. И отново, в тези две думи мога да видите много различни неща. Примерно, аз ще имам предвид концепция Unit Integration тест, който ще ви обясня сега. Ако видите в Rails, например, това може да е Unit Integration тест, това ще бъде нещо напълно различно. А ползвате тест Unit не аспект. Този аспект ще бъде по-близко до моите методологии. Ако видите в JavaScript, пак ще има малко вариации. Така че тук ще дам дефиниция на моите понятия Unit Integration тест. Те не са непременно единствено мои. Част от популярни са, но имайте предвид, че други хора могат да бъдат нещо малко по-различно. Ако имате юнит тест, той тества само един клас, а този клас зависи от някакви други работи, той е изолиран от тях в рамките на теста с мокове, това ще ви кажа после. Обикновено този тест е бърз, защото тества само на нещо. Обикновено не ходи до базата данни, обикновено не прави request, обикновено не
излиза въобще от процеса. И по един интересен начин помага за дизайна на кода. И това ще го мисля. В контраст, интегрейшн тест тества някакъв клас или подмодул на системата. Или интеракшн с web интерфейс. Някога се ползва с преблъсквате и моковете са нещо различно, ще ви говоря за това друг път. Но, например, ако вашия тест праща имейл, т.е. ако вашата регистрация изпраща имейл, интегрейшн тест няма да прати реален имейл на някакъв адрес, после вие който го щете по някакъв начин и ще замените пращането на имейл в рамките на кода тест нещо различно. Това е стъпка. Обикновено интегрейшн тестовете са по-бавни на фона на юнит тестовете и обикновено интегрейшн тестовете фащат много повече грешки. Докато юнит тестовете ще видят по-добър дизайн, интегрейшн тестовете ще видят по-голяма сигурност, че могат да правите промени. Ще ви дам някакъв малък пример. Представете, че имате следния дизайн. Далеч от оптимален, но имате един клас registration, може би това е някакъв метод, който регистрира юзера. На вашия сайт може да се регистрират само хора, които имат поканата. Веднага вие знаете за тях и те трябва да по някакъв начин да ви скажат, че имат поканата. Когато те се регистрират, трябва да се създаде база данни някакъв запис за този юзер и на юзера трябва да се прати мейл. И да кажем, че зависимости са така направени. Registration класът говори с invite класа, за да провери да съществува invite, тя да съществува създава user record. А всеки път, когато user record бива създаден, се праща имейл. Тази стрелкишка е глупо да бъде, като му сме сложи тук за пример. В един юнит ще тества само този клас. Invite. Той, както виждате, не зависи от нищо. Integration тест би тествал registration, но заедно с него би тествал всичко останало. Ако вашите тест съставя registration и проверя, че има записан юзер или изпратен мейл, това е integration. Понеже по някакъв начин зависи от тези два класа. В интерес на истината, може да тествате registration в изолация. Може да правите unit тест за registration. Но тогава вместо да имате тези две зависимости, по време на теста ги заменят с нещо друго, което се нарича mock. Отново това ще го покажа малко по-нататък. Тогава този registration не проверява реално инвайтите, не праща имейл и не създава запис в базата данни. И тогава това ще бъде unit тест. Ето и малко пример. Тук ще ви покажа малко Ruby код. Ще ви кажа, че Ruby е лесен за разбиране и го видите веднага ще ви стане ясно какво прави, някъде не е точно така, но би трябва много да потигате. Това е един много типичен юнит тест. Създаваме един стек и тестваме някакви неща в този стек. Но че всеки е празен, подразбиране, че творим типси в него, вече няма да е празен или че с него има някакви числоти, да допълваме тези с двата. Това е юнит тест, това само тест с стек. Това е integration тест на нашия registration клас. На пръв поглед не си личи, защото да има само един клас, който е registration. Сетваме някакви неща или по някакъв метод. Обаче проблемът е писания свършен тест, който проверяваме на Ruby. Гледаме, че базата е записани юзер. Гледаме, че в него е име. И по това се личи, че това не е един тест. Ходи и проверява зависимост на някакви други. Ето един супер integration тест. Той да ми не е написан на Ruby, написан нещо, което се казва Cucumber. И не мисля да влиза в това. Съвсем цялото това нещо, освен че може да има за бизнес хората в вашата организация. Ползва web интерфейси. Това е някакъв ранен тест, който съм писал за лаптоп регистър. И той в общини слага някакви неща с вашите данни, след това пуска вашето приложение, цъка по интерфейса, добавя нещо в личката, добавя друго нещо в личката и най-накрая гледа, че web интерфейс вижда това с цена. Това е супер интегрейшн тест, цялата ли система през web интерфейс. И така че това е реален тест, между другото излъгах и това беше реален тест, защото клиентът беше българин и така да може да се пише на български. Но това е само в рамките на фън. Това вече пък е юнит тест. Тествам нещо, което нещо контролира в Rails, той има някакви зависимости на регистрейшна. Обаче съм ги изолирал посредством смокове. Сега няма да остана дълго време това, ще отидем по-натам. Ще го обясним по-ясно. Това, което е важно е всеки тест кейс да има някакъв ясен суд. И това ще го направи или интеграционно, или юнит. И какъвто и ранен софтуер да ползвате, трябва да правите един. В смисъл, какви софтуер да тестите, обикновено имат някакви комбинации с предположими тести от интегрейшн. И обикновено всеки ваш код се тества по това начин. Веднъж ще кажем през Cucumber, пред Web интерфейс и веднъж с Unit тест.
Следващото нещо, което искам да ви кажа са мокове. И преди това искам да направим дисклеймер, моковете цяло са птички. Има много хора, които са писали тестове, не са ползвали мокове и не разбират много добре това разлика между мокове и структури. Тези документи изглеждат много взаимозаменяеми, също не са. Аз не писах тестове едно, 2-3 години преди да кажа това, какво е много, какво е също. Цяла една категория, която среща тези гъвкост, това са обекти, които се ползват в теста, замествайки някакви други обекти. Например, вместо да ползвам user record или вместо да ползвам mail, ползвам нещо, което изглежда от него, обаче не е истински обект. Това е с цел да направим някаква изолация в теста. Стъп е това, например, замени някаква малка функционалност някъде. Те са да например, ако заменим user mail с нещо, което не праща имейл, аз само записвам някакъв, че праща имейл, това би било си. Мок е малко по-особено, ще ви кажа. Малко това е... няма значение също. Има тези дъбри, те са четири, не искам да се добавя някак, искам да говоря за моковете. Това, което правят моковете, не е да имплементират някакво поведение, например не праща имейл, а да поставят очаквания към кода. И това горе-долу става по последния начин. Когато имате S-мок, вашия мок казва нещо да очаква в този тест да бъде езиком този момент. Или очаквам в този тест този момент да не бъде езиком. Както по-рано ви показах в една диаграма с registration и другите зависимости, там вместо да поставяте обекти с ходен интерфейс, които са мокове. И тия мокове нямат никаква логика с тях, нямат никакъв код с тях, те просто имат очакване. Примерно, очаквам, когато конструирам бъде на registration, на метода user да бъде викнат, т.е. на къса user да бъде викнат метода create. Нищо повече. И не ползвам къса user, ползвам нещо друго вместо къса user. Искам да ви дам един пример. Не знам колко се разбере. Се разбере. Което са контролери в Rails, за което Мичо ще говори малко по-късно. Това е много просто контролер в Rails, който ползва registration. Това, което прави, създава един обект registration и подава параметрите, които изразява в някакъв форч. И след това вика метода create. Този метод или ще създаде юзер, понеже имейла е валиден, и над са валидни има invite за този потребител. И тогава метод ще върне true, и няма да го създаде и метод ще върне false. Има нужда контролер в един случай да направи redirect, а в другия случай да рендира същото форма. Как се тества това нещо в мокове с изолация? Ей така. Това е аспект, и так съм може би малко объркаш, това, което трябва да знаете как тези две неща се тестува. Ей това, тук е секс блока на тия тестове. Това се изпълнява преди всеки тест. Има и registration, който е някакъв мок. Това ще там пише double, няма голямо значение, това е мок. И съм казал, че първо като на registration.new не трябва да се изпълнява конструктора на registration, вместо това трябва да се върне този мок код. И след това съм казал, че когато на мока се викне метода create, той трябва да върне true. Въобще нищо не говоря за това какви юзери са създадени и случаи. И тестът е много просто. Когато направя пост към APCH, това са някакви реалсалти, но когато събмитна формата, искам registration да му бъде извикан метода new, седите си параметри. И тия параметри са тия, които са били събмитни, които юзери. Също така искам да кажа, че когато после каквото иде към create, някой трябва да викне метода create на registration. Но когато направя реакция, някой трябва да викне този метод. Бих имал и други проверки. Бих казал, ако този метод create върне true, то тогава трябва да имам рендер. Ако този метод create върне false, тогава трябва да имам рендер на същия форма. Това е тестът на изолация. Сега има и такъв момент, че изглежда сега, че не тестваме нищо съществено. Обаче също не е важно. Могат да си полезни, понеже държите интерфейса между контролера и модела много тест. Автотест. Ако се върна на този Ruby Code, мога да видите, че зависимо от две неща. Конструктор и някакъв метод, който връща true или false. Можем да зависим от много повече неща. Може тук да пращаме имейл, тук да проверяваме инвайт, да правим всички тези неща. Но това би било дизайн. Понеже контролер ще бъде много тайт и капъл с кода на моделите. А това основно в Rails не е добре да има изолация. Забравяйте имат нещо по-сложно, то да бъде така добре прототипно в модела и контролера да интеракция с него, възможно най-простия начин. Така че, ползвайки мокове, успяват да направите по-добър интерфейс, по-добър дизайн. Нещо друго, което е интересно. Тестовете на контролерите са по-бързи и по-точни.
всички контролери са 5 повече се щупят. В момента 50 контролера, които ползват юзер, 50 теста, които ползват юзера през контролера и 2 теста, които ще се щупят и ползват юзера през юзера, ще имате 52 щупени теста. И от тия 52 трябва да видите какви са двата теста, които ни показват това е грешка. И трябва да имаме 52, които са напълно инцидентни. И друго интересно, когато пишете теста преди кода, правите нещо, което са някакви последни скарати. Това е, че когато сега да пишете теста и с модулите и стълбовете могат да видите какъв интерфейс ще ви правят. Вместо седнете и да го дизайнате спекулативно. Искам да стигам до цветата, когато тези имам да целси. Отново се връща на това, че понятията са много объркващи. Примерно, не знам, сте пролетите сте баузър, какво е браузър. Или дори някой родител, нали? Абе, малко какъв браузър ползваш. И често ще чуете отговор от рода на моя браузър е Google. Google не е точно браузър, но смъртните хора не го разбират. Това понеже не прекарат толкова много време с компютрите си или с интернета си. Така че често съм чул хората да казват, правят тест да имат девелопмент, но това не бъде вярно. Те не правят тест да имат девелопмент, а те просто пишат тестове. И тия и писането на теста са две много различни неща, между които има голяма бездна. Тестовете са просто инструмент. Някакъв тест фреймворк, с който проверява, като да пише някакви неща. Тест да имат девелопмент е ход. Това е начин, по който вие работите. Вие може да ползвате някакъв unit testing фреймворк и с тест да имат девелопмент и без да имат. Въпросът е как ползвате фреймворка, а не кой фреймворк ползвате. И най-важното, тест driven development е много гадно кръстен, понеже въобще не да режи за тести. Идеята на тест, популярен цитат от голям експерт на темата, Dan Nord, е, че тест driven development за това тест. Същата на тест driven development е дизайн, така ще видите единствените за тест driven дизайн, а не за тест driven development. Искам да ви обясня как това стои на практика. Първо, добавят тест за някакъв несъществуващ код. Знаете, че сте пишете клас user, но преди сте да пишете клас user, добавяте тест за някаква функционалност. След което пишете код, колко тест да минат. Поначалните фейлващ тест, който фейла или защото кодът, или функционалността не е имплементирана, или защото дори константите ги няма. След това го имплементирате и най-накрая, когато тестът ви вече минава, правите рефактор. Не гледате дали някакво повторение, някакво затягане, премахвате. Ето тези три стъпки са тези driven development. От всяка стъпка има някакво неща, които трябва да обърнете внимание. Първата стъпка, пишете теста кода, който бихте следим. Още нямате кода, но си казвате, това би бил новия код, да го видя малко да теста. Очевидно няма да се компилира, понеже мога да видите някакви работи. И го пуснете, то ще фейлне. Ако не фейлне, значи имате проблем. В тази стъпка имате червен тест, който проверява някаква функционалност. Червен, защото фейла. Тоест, добавяте достатъчно код, колко да мине тест. Обаче нито е повече. Правите възможно най-малкия ефорт, че тест ще ви да мине. Може да най-като път имплементация, включително и да върнете константни данни, вместо да имплементирате реално код. Вече имате зелен тест, който минава и вие знаете, че първо е фейл, след това е мимо. Демек тест наистина проверява нещо, наистина ще го хване, ако има проблем. И второ, когато ще отидете тестове с зелен и вие правите подобрение. Казвате си, тук има повторение на код, дайте да го премахнете. Не добавяте нова функционал, само правите рефактор. И разбира се, всяка стъпка, която правите рефактор, не пускате теста. И това е TDD. Това да повтаряте тези писма. Постоянно. Има и четвърта стъпка, която е на позиция 1,5 и тя е да видите защо теста ви все пак е фейл. Това е добър момент, ако теста фейла с някаква страна, причина, например, очаквате минимум да получи 4, да замените error message с нещо, което дава повече информация, така че когато теста фейлне един месец по-късно, човек, който види фейла, да разбере защо. Ето един пример и дисклеймер на този пример е, че почти работи така нататък. Почти. Код е малко странно. Искаме да имплементираме нещо за пращане на имейли. Ще създадем клас message, на който ще пращаме имейли. И за момента искаме само да се фокусираме на конструктурно. А ако му дам три позиционни параметри, те трябва да са като метод, front и title. Конструирам един меседж, искам да видя, че неговото метод front и title да връща нещата, които са подава конструктура.
Това е момент, в който ние правим дизайн. Пишете този тест още при имплементиране на меседжа, стигнахме до изотек, ще ни изглежда структура и какви методи ще има. Пускаме тест, той не минава. Очевидно няма константен меседж. Добавяме код, колкото тест да мине. Добавяме тест, колко кода да мине. Това е много проста имплементация на Ruby, тест не минава. Вече сме на треста, тук няма какво да правим, толкова добре е рефакторирано. След това решаваме, че искаме да направим някаква валидация. Искаме, ако подадем невалиден имейл адрес, метода вали да връща false, иначе да връща true. Аз пек имам малко по-шанси. Затова, но и това е тест. Като го пуснем, получаваме грешка. Нямаме вали за меседж. Отиваме и го имплементираме. Проверяваме, че фронта мачва някакъв регулярен релиз. Пускаме тест и нещата минават. Трета стъпка е рефакторинг, отново някакво да правим. Всичко е окей. След това решаваме, че валидираме и тук полец. Пак пишем някакво. Тест този път тук са навърнените имейли. Пускаме го. Вали чакаме да върне false, обаче той връща 0 в другия е true. Отиваме и добавяме следното нещо. Валидираме и тук същия регулярен релиз. Пускаме тест, той минава. И чак на третата стъпка има какъв рефакторинг да направим. Ето регулярен да се повтаря. Как ще го рефакторираме? Изнасяме го в един правилен метод, колко читаме при имейл обер и подаваме адреса. Още дори не съм променил това нещо тук, само съм добавил нов метод, но въпреки това се пускам тестове. Правя го, за да вие да не съм написал някакви симпатични вещи. Тестовете минаш, няма симпатични вещи. Чудесно. Идвам и замествам първо извикване на регулярния. Виждате, че на много малко стъпки хора. Пак пускам тестове. Много минава. Замествам и второ. Пак пускам тестовете и отново минава. И сега какво правим всичко това? Първо, пишейки теста, ние правим дизайн. Той представя пример за интерфейс, който имплементираме. Започваме с това какъв интерфейс най-добре да имаме, а не как най-добре да имплементираме. Което е полезно. Той кандидат си дизайна, където след да пишете кода. И най-вече дизайнът е основан на обратна връзка на спекулация. Имате клиентски код, който е теста, който може да видите по какъв начин теста може да видите по какъв начин се използва тази функционалност. Може още преди сте написали кода да видите, че интерфейсът, за който си мисли, е бил го. В обратния случай щяхте да имплементирате кода и най-накрая, когато тръгнете от теста и да го ползвате някъде, да видите, че сте направили грешен интерфейс, който не върши работа. Тестовете ги пазят от това. Друг гарантиран тест. Понеже хората обикновено в магазин. И ако почнете тук с кода, някъде не ми си пише тест. Друго интересно на това си ми пише тест преди кода е, че това ви пази от false positive. Имате false positive, когато един тест минава, обаче кода въпреки това не работи. И причината за това е, че има някаква грешка в теста. Но няма да свърши, а следва грешка нещо. Затова на първата след като винаги пускате тест, да видите, че се чуди. И ви гарантира, че кода ви е тестваем. Понеже има много начини, по които може да пишете кода си не тестваем. Първо пишете кода, после ще пишете го теста и видите, че това е много трудно. Пази ви от дебъгинг. Този човек, който е написал адски много неща и името не точно така. Твърди, че дебъгинга е толкова труден, колкото писането на... Да, е два пъти по-трудно, колкото писането на програмата на първо място. Така че ако напишете кода по възможно най-малък начин, който се сещате, ако ще трябва да дебъгвате, трябва да се два пъти пълни, това няма как да стане. Така че дебъгинг е цяла града и тестовете ги пазят. Първо ги пазят, защото следват тези два модела, ги пазят. Първо, защото ви карат да пишете прост код. И второ, защото ви карат да работите малко стъпки. И с всяка стъпка знаете какво сте променили и знаете къде може да закупя. И ви пази от скоп крик, което ще рече да превърнете швейцарското с нощи нещо електронно. В него имплементирате само функционалността, която ви трябва, не тази, която мислите, че си имате някога. Радо ви дай пример за това. Друг лапче е Yarn, You ain't gonna need. Това е нещо, което казвате на колегата ви, когато не да прави scope creep или speculative generality. И най-вече тестовете ви дават някакъв ритм. Това е много приятно. Вижте, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Когато работите по този начин, никога не съм объркан. Винаги знам какво трябва да направя след това. Или трябва да добавя нов тест, или трябва да кажа някакъв тест да мине, или трябва да справя това.
оригинално имах и 6 точка, не ще скащите, понеже Васил ми прави демонстрации, така ще да тестираме тези слайдове. Това е много важно. Когато пишете тестове, добре зависи от възможно най-малко неща. Типичен пример е как имате код, който зависи от time now и тестът ви минава всички други случаи, освен това, че са между 23 и 00. Понеже има някакъв бил часовата зона. Аз съм имал пример, когато се занесе лаптопа във Виена, тестове ми не минават. Тестове не трябва да се пише така. Дрън. Тестове се винаги да минават или винаги да не минават. Много често пишете някакви тестове, къмите и даже те не минават. Супер, замислите. И тук не се вижда много ясно, но единствените грешни сървър казва failure. Тестовете ми не минали. Ще се малко минаха при мен, бе. Отидете и ги пускате пак, защото те минават. Без да променили нищо. При което ви фащате масата и обръщате. Защото ви писал там. Книги. Искате да кажете книги да четете. Това е много добра книжка за практиката на тези дрима модела. Тя ще ви обясни ясно какъв е ритъм. Ако скоро не мога да видите тази книга, да, Specbook, тя е много добра за особено за нови програмисти, за много движение в тези дрима модела, но това се начетлили. Това е супер ценна книга, е толкова дебела е. И тя отговаря на въпроса какво може да се случи грешно, ако тръгнете да пишете тестове. Тя горе-долу покрива цялата теория на това къде може да бъркате, къде може да се плъзнете, какво е правилно и какво е грешно. За разнообразие тя не говори за T-Driven Development, говори само за писане на тестове. Това е супер яка книжка, която говори главно за мокове, как се ползва мокове. Как с мокове може да се дизайнаме кода. Има една друга книжка, да ви казвам Webbook, това е Infamous Ruby, който ви казах малко по-рано да се забавя и някакви ще има много инсайт. Ако вижте тези 5 книги, ще знаете супер много. И това беше всичко. Имате някакви въпроси. Програмистите са известни с перфекционизма си. Този въпрос е малко по-справимо като човек с богат опит. Бихте ли ми препоръчали някакъв критерий и срещали ли сте такъв? Как да не прекалявате? Въпросът е човек. Индия е доста по-малко. Значи, известен с перфекционизъм си как да прекаляваме. Като не бях програмист, много би ми се искал да кажа терапия. Но ви програмист и аз трябва да ще проблем, не прекалявам с тази дисциплина. Правите някакви работи, които, когато си налагате някакви работи, които външно да ви спират това да прекалявате. Пример, който не е свързан с тестването е, аз им навик да откарвам така часове и часове пишки код, без да спирам да си почина. Това е лоша идея, защото след да кажем 20 и 30 минута, мозъкът ми изключва, аз му усещам, че изключва и почвам да правя грешки. Да не прекаляваме с тестове. Според някакви. Да правя с тестове. Дали казваш, че не е сигурен с тестовете? Добре. Ще прекалиш тестовете, когато решите между код и тест, да ме редовете тестовете, имаш към редовете код, които имаш, с нещо трудно на 3 към 1. Когато имаш 3 пъти повече редове тест и редове код, тогава може би започва да се прекаляваш. Много е трудно да прекалиш с тестовете, които си писат. Има как да допуснеш грешки, например, ако тестваш едно нещо 30 пъти в 30 различни теста, това е прекалява. Особено ако си нов тази практика, по-добре е да се опитваш да пишеш повече теста, отколкото по-малко да се опитваш да прекаляваш. Моето е да покажа официално да пишеш.
трудно да това се покрива. Много по-лесно да си кажеш, това няма нужда, теста ми да не го тестваш. Това беше ли задоволително? Като се има предвид, че са една и съща, т.е. те са част от един и същия инвестиционен процес, който е свързан и с разход на пари, в този смисъл беше въпрос. В този смисъл. Значи, зависи колко дълго ще живее проект. Примерно има неща, за които аз напиша тестове и това са shell скрипти, които ще тези след 10. Ако няма поддръжка, прекаляването с тестове е писане на тестове на първо място. В момента, в който обаче този проект ще живее няколко години, те са много добра инвестиция, понеже в шорт търма са скрипти, в лонг търма тогава това са много. Добре, има ли други въпроси? Два въпроса. Единият може би съм на въпроса на все пак. Времето за тестване като лицето, то ще е девелопмент, сме те по-горе-долу по крайна време при стимите задачи и неща. Другия въпрос? Другия въпрос е, ако сега ще отменим това презентацията, може да правим тези тестове, трябва изцяло да пишем тези тестовете или има малко да се въведе в рамките на съществуващото. Да. Добре, значи estimation е това част от estimation е писане на тест и писане на код. В принцип, за мен това е са два отделни процеса. За мен това е един процес, който е работа и писането на тест и писането на код са две неща, които постоянно стават. Не като отделям 4 часа за кода и 4 часа за тест и нещо подобно. Първоначално това може да се учиш, има такова усещане, че така е две нещата, но това като интернализираш, това и се превърне в процес, който пазваш. Двете неща са много силно свързани. Така че аз не надбия някаква разлика между двете. Иначе ако трябва да гадая, предполагам, че едно 50% от времето ми е писане на тест, от 50% от времето ми е писане на код. Обаче това, което съм уточнен, че може да пише тестове на често на ръка. Разсипвам нещата в сайта, в системата и пускам по някакъв шел, но много по-рядко, отколкото когато не пише тест. Колкото до втория въпрос, ако има съществува софтуер, как се вкарва тестове, как да започне да пише тестове на него. Това е дълбока тема, със сигурност не сядаш да пишеш тестове едно време, това не идва шанс. Ще почнеш малко по малко. В принцип най-добрият начин е да започнеш с интеграционни тестове, след това малко нещо минимум тестове. Има книга по въпроси, тя се казва Work Effect от Legacy Code, като Legacy Code е дефиниран като код, който няма тестове, което за мен е добра дефиниция. Може да погледнете за това как се карат тестове, толкова е тест. Други въпроси? Мисля, че има време само за още един въпрос. Аз мисля, че има за два. Значи, моят въпрос е тази презентация, която пропуснете последната точка, ще бъде ли качена на някакви презентации, да мога да се разбира в детайли? Да, разбира се, ще помня за нея, помня ми беше нещо скане.com. Може да погледнеш там и отделно ако Радо реши да пише нещо по сайта на Varna.com, където има линкове към нещата, които се случили, което предполагам ще стане, ще има линкове там. Аз имам само за функционалните тестове, трябва да се селена тестове и другото, което е за Continuous Integration. Функционални тестове цяло е малко некомплектно понятие, но предполагам, че от функционални тестове ти имаш преди наистина нещо, което пуска селение, има фреймворк за автоматизиране на база и това, което прави Stream Firefox и се види удобен за тестване на JavaScript. В тази класификация, която дава днеска, функционалните тестове са интегрейшни тестове, са много интегрейшни тестове, но Cucumber беше функционален тест, дори може да бъде селение. Те не са много силни, когато казват, те са важни, трябва да ги има. Трябва да пише пак журналистите. А колкото Continuous Integration, което споменахме, но обясних какво е, това е Continuous Integration е практика от XP, която значи нещо малко по-различно. Но Continuous Integration сервер е това да има някъде един сервер, който
седи и слуша какво се случва в хранилището. И когато видите ми колко той веднага пуска тестовете и ви казва, ако някакви фейл. Това между другото, ако тръгнете да веждате тестове в някаква организация, първото нещо, което трябва да правите. Така че континенсите грешни са домовщите Jenkins. Или Jenkins. Така, всеки път, когато някой направи комит, някой ми ще нотифицира дали то комит ще го тества или не. И това е много важно, защото правите в организация, хората няма дисциплина да пишете. Освен ще имате колеги, които ще забравят, че пуснат. Не че са злонамерени, искате да ви предсакат тестовете, просто се разсеяли не са ги пуснат. И да. Ами, да благодарим на Стефан. И сега ще направим 5 минути почивка, понеже добре се става с програмата. Благодаря, Стефан.